Кирил Стоянов от дълги години работи като учител по рейки, медитация и регресия. Той е роден в град Перник. Знанията, които преподава на хиляди хора от различни страни, е придобил от личния си опит в България, Индия и Тибет. В момента няма човек по света, който да не вижда, да не чувства, да не усеща, че са започнали голями промени, както на глобално ниво, така и на лично ниво. Света се променя много бързо и когато човек живее с стари нагласи, стари стереотипи, обикновено се чувства излишен в живота и губи смисъл от радостта на живота, който може да изпита. Затова е добре човек, независимо на колко години е, да влезе в крак с новото време. Най-малкото, което може да направи за себе си, е да изчисти всякакъв стрес, всяко депресивно състояние от себе си. Всякакви паник-атаки, неща, които стават като епидемия в съвременния свят, а няма основания за тях. Просто самите хора, когато променят начина на живот, мисленето, ще започнат да живеят много по-хармонично от това, което са правили преди това. Кирил Стоянов засегна актуални проблеми за психиката на съвременните хора, типични за начина на живот през последните години, и очерта пътя за тяхното преодоляване. Най-важното е човек да има желание за промяна. Ако не се чувства в хармония със себе си и околния свят, ако не се чувства ценен в обществото, ако не се чувства полезен, тогава значи нещо трябва да промени. Най-лошият съветник е да се отчая, да се изплаши, да се затвори в себе си и да се изолира. Това за някой може да е илюзорно спасение, но в никакъв случай не е решение. Решение е да се изправиме срещу всичко, което не ни носи комфорт. А когато знаеме кое искаме да промениме, Вселената ще ни изпрати и подходящи учител, и подходяща информация, и подходящия метод или начин, по който да го променим. Но е добре да си изясниме 3 основни въпроса. Какво искаме да имаме в този живот? Какво искаме да правим? И какво искаме да бъдем? Смисълът на човешкия живот е само един. Този, който самият човек му даде. Няма друг смисъл в живота. На семинара в нашия град присъстваха около 20 души. Всеки човек може да потърси подкрепа за личностното си израстване и развитие в специален център, ръководен от Кирил Стоянов.